Йоане, напомняш ми на една моя песен цирк. Когато нямаш пари за пиене, пиеш спирт. Ето ти този телефон Xiaomi да ти напиша текст. Се обади, молец искат мустака, веднага им го върни. Ако те пипна само с молец няма да ме сравниш. Целият ти живот е цирк, а мислиш, че ги редиш. Извинявай, ма не чувам рапираш ли или спиш. Показвам ти какво е да си рапър, а ти го виж. Търсиш римите в песните ти, демек там където я няма. Влизаш ми на батъл и гърлото те стяга. Уж си тегав, ма пред мен се държиш обрано. Ти не си рапър, ти си сянката на Керанов. Какво храниш това? Ти си секта от тему. Сюан заяде се, а той те сдъвка и сплю. Мислих, че рапираш, но май ми се причу. Направих 1000 гледания и взе, че се наду. Абе, какво ме едисваш тука, нали правехме реклама? За Плесио нещо ще кажеш ли или само мяме? Здравей, менте Керанов. Има ли успехи? Нямат ли Плесио да ти дадат и нови дрехи? Абе не бе брат, това е магазин за техника и всякакви други работи. А ти си издържаш само от пенсията на баба ти. Нещо каза ли, че бъркаш като дете? Купи си то с монитор да ме гледаш по-добре. Абе свет за кмет, никой няма да гласува за теб. Ма все пак ела в Плесио и си купи таблет. За 480 лева с ДДС. Връзва ли се това с дисамине, не се. Момчета стига, обърнахме го вече на сеир. Уж правихме реклама, направихме панаир. Ама няма значение, важното е, че сме в ефир. Стига сме се карали, нека да се сдобрим.